Ко става, братленци? Ще включим нашия репортер Стефан Попов. Част от вас сигурно знае, че аз освен колеблива актьорска кариера, притежавам и колеблива репортерска кариера. Всъщност съм част от предаването на Жоро Любенов в националната телевизия събота и неделя сутрин от 9 часа вече няколко години, но много желая да коментирам една от най-емблематичните ми живи връзки. През лятото на 2015 ме пратиха да поговоря с кандидатите за престижния приз на мистър София. Може би вече се досещате, че това няма да са най-стъкнатите физиономии на българската интелигенция. Момчета, ако случайно ме намерите на улицата, не ме бийте. Толкова си мога. Ще говорим за генералната репетиция преди утрешния конкурс мистър София. А, Жоро, не се очудвай на индийската ми носия. Индийска носия. Уникат. Репортерът Чудо 2. Какъв усет пред камера. Това са част от облеклата, които ще представят кандидатите за мистър София. Престижния конкурс, който ще се проведе утре вечер. Тук сме избрали няколко кандидата да кажат няколко думи. Всички те имат нещо. Добре, тук оператора, защо трябва да е хванал някакъв бастун в кадър? Айде да видим вече кандидатите. Става ли? Ало! Кибиците, ако обичаш, малко настрана. Ай! Казваме добро утро на Теди. А, това е кандидат за мистър София. Добре. И той е Теди по паспорт, не е Теодор, Теди по паспорт. И в крайна сметка трябва да разберем, Теди, какво те задвижи за този конкурс? Какъв беше стимулът ти да се кандидатираш за престижния приз? Ами, реших да опитам нещо ново за себе си и да видя какво е от другата страна на камерата. Ти операторство ли учиш, маняк? Това е главно. Да. В колко кръга ще бъде конкурса? Ами, в 4. В 4. Какво ще се случи във всеки един от тях? Какво ще ти оценяват? Ами ще дефилираме с бански, с ежедневно облекло, костюм и предполагам спортно или не знам. Предполагам спортно или не знам? Братле, аз не съм тръгнал около на конкурс или ти? Ти зверска подготовка си му отправя. Направо ще ги шашнеш! Добре, има ти нещо друго общо всички тези момчета и това е, че бицепса им е колкото общо взето моята глава. Ти сляп ли си? И трябва да разберем още повече за хранителен режим. Казваме добро утро на Жоро, точно така. Жоро, имаш адаш. Жоро, какъв е режима, който спазваш за тялото, което си постигнал? Сигурно това е ежедневен труд в продължение на години. Да, това е ежедневен труд в продължение на доста време. Ежедневен труд в продължение на доста време. Богат речник, да. Ти не повтаряш въпроса на репортера. Ами, ставаме рано. Да. Закусваме здравословно. Да. И? И цял ден се храним здравословно и това е. И ето я тайната на богатите. Ключът към успеха на всички милионери. Ставаме рано. Закусваме здравословно и цял ден се храним здравословно и това е. От колко време поддържаш тази форма? Ами, аз спортувам доста малък, но по-сериозно от 5 години някъде. Да. А Наско ще ни отговори на възловия въпрос. Според мен много хора се питат колко трябва да вдига мистър София от лежанка. Поне 100 кг. 100 кг. Колко пъти? 10. 10 повторения. Колко серии? 4. 4. 4 по 10, това е златата форма, за да станеш мистър София, явно. 4 по 10 по 100 кг, брато, ти да се надрусаш, няма ли направиш толкова. Ето тук е и Марто. Марто, предполагам, трябва да имаш и известен мозъчен капацитет за тази работа. Не може само да показваш мускули, трябва да имаш и нещо горе в таблото, нали така? Марто, дай сега ще ни покаже. Сигурен съм, че той не е случайен. Абсолютно трябва да има нещо в главата, за което да се изразяваш по някакъв начин. Нещо в главата, за което да се изразяваш по някакъв начин. Какво е това, маняк? Какво? А тебе дразни ли те честите неуместни смешки по повод на това, че манекените нямат кой знае колко мозъчен капацитет? Дразни ли те това клише? Колко деликатно, политкоректно и неискрено, Стефане. Абсолютно. Всеки е различен, но е добре човек да е образован. Добре, така е, да. Тук мега сарказма. И още един въпрос имам към теб. Как използваш, т.е. какви средства използваш да разкарваш мацките около теб? Така с лопати ли гринеш, с багер ли ги превозваш? Как успяваш? Не обичам да ги разкарвам, обичам да ги привличам.
Тоест, искаш да кажеш, че женският интерес те радва. Абсолютно. Това е главното. Добре, а радва ли те мъжкият интерес? Абсолютно не. Абсолютно не. Добре, а тебе мъжки интерес радва ли ти? Не. Не, аз по-неприятен репортер наистина не съм виждал. Събрал си човека някакви гости да си разкажат за целите, за животите и в един момент, ти гей ли си? А ти гей ли си? А не разбрах сега, ти гей ли си? Ай сега кажи, ти гей ли си? Не, абсолютно не. Добре, в крайна сметка някой може да го зарадва, някой да намира това за приятната подправка на модната професия, не някой недостатък. За тебе, Жоро, как е това? Е, ама не спира той, бе! Твърдо не. Твърдо не. Добре. Имаме и един още въпрос към Теди. Теди по паспорт, нали така беше. Случва ли се в такива конкурси да има и заплащане в крайна сметка с цел някой да спечели? Ами не мисля. Споко, братле, то си видя, че не мислиш. Според мен този конкурс е направен, за да се види представянето на момчетата, които сме дошли. Добре, а според теб кой ще бъде така победителя? Виждаш ли реална конкуренция в другите пет парчета около теб? И да, определено има конкуренция и не знам кой ще бъде победителя. Това ще го прецени вече журито. Добре, журито. Журито колко члено е? Ами не знам точно. Лошо! Лошо, Седларов. Лошо! Край! Да са махат! Не мога повече, наистина. Представете ли се това какво би било в първо лице? Всичко това го виждате в момента като зрители. А какво е ти да си с микрофона и това ти се случва пред очите? Шегата на страна, тогава като репортер съм бил леко изтръпнал и дървеничък. Ами мисля, че съм абсолютно подходящ за конкурса Мистър София. Хора, знам, че тук няма нищо за харесване, но моля ви, дайте най-снисходителния лайк, който сте давали някога. Долу вдясно можете да видите малката ми кирлива главичка, която гледа и чака вашия сабскрайб. Пишете ми в коментарите според вас как трябва да изглежда един истински Мистър София. Бам, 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 бам! От днес нататък я започвам свой собствен мърч, предимно с кълъфи за телефони, всякакви видове телефони, само трябва да ми пишете на Facebook страницата Чефо или на моя Instagram. Ще ви ги изпратя. Виждате логото, хаштаг моят труд, твоят кеф. Качеството е топ, топ, топ. Довален ще останеш, бате. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо. И нали знаете, моят труд, твоят кеф.